През април 1957 година сцената на сатиричния театър за първи път блества пред очите на зрителите. Блестят не само новите прожектори в преустроената в театрална сграда Топлоцентрала. Ярко и весело избухват талантите на младите тогава звезди на сатирата. От тук нататък им предстоят много излитания към върховете на зрителската любов. А на една от тях и пропадания. Неведнъж, увлечена в шемета на играта, Стоянка Мутафова ще полита от ръба на сцената надолу към оркестъра. Близо 5 метра. После, пред вцепенените погледи на оркестрантите, преди да се замисли потрошена ли е или не, хуквала из теснотията и стълбите нагоре, към сцената. Към мястото, където живееше, вилнееше, сияеше, разсмиваше, дори когато Хич не й беше до смях. Била 20 годишна, когато на пътя й застанала врачка. Стояна бързала, а и нямала пари в себе си. Зад гърба си чула странно предсказание, че един ден ще стане герой на Мегдана. В късните си години често ще си спомня тези думи. Ще продължава да се чуди добро или лошо е било сбъдналото се предсказание. И ще мечтае да срещне пак врачката, за да й плати. Защото не обичаше да остава длъжница. Добър вечер, мили приятелчета. Ето това, тука съм аз. Колкото е чудно да ви се вижда, все пак и аз някога съм била дете като вас. Аз имам такива красиви спомени от Коледа. Моят баща беше романтик и на Коледа винаги, ама как винаги валеше сняг, бе. И баща ми пазарил шейна с коне. Селянин, който си е направил коната на шейна. Селянин от Софийските села чакаше пред къщи и като ни поеме гостът, татко ще се извини на гостите за няколко часа, всичките деца натовари на шейна с кожухчетата и дън, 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 дън. И аз започвах да мисля конете, че са елени от приказките. И ние сме идвали тук, къде сме ходили. Горите лилейски ми се виждаха. И он е хубав сребрен сняг, вали, вали, вали. И те звънат, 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 звънат. И за пръв път, когато прочетох на превода на Николай Лилиев, на Едгар По, камбаните, чуя сред полунощен сън, как шейнут вън, отронват вън, звън след звън, звън след звън. Винаги ми напомня тия нашите разходки нощни. Много обичаше да разказва спомени от детството си, защото тя имала много силна връзка със своя баща, драматурга Константин Мутафов, а го губи рано. Флорентинският възпитаник Константин Мутафов е личност с европейска мяра за литература и театър. Думът му е отворен за всички ярки личности на тогавашния артистичен свят. Но вълненията на този свят минават покрай ушите на дъщеря. Тя предпочита да дивее из крайните квартали, а в речника и са всички непозволени за децата думи, които тя с удоволствие произнася. Няма да разреши гаменът в нея да остарее. Той до край ще продължава да се плези на превземките и лакираните измишлотини. Сирак Скитник беше много интересен човек. Баща ми разправяше. Не е бил баща ми там, но разковчално бил Дукяна, нещо като... Абе, започай се Дукяна, бе. В къщата на покойник вратата винаги трябва да бъде отворена. Този двор беше моята първа сцена. Започнах със собствена драматизация на острова на съкровищата. Коя роля там за само мъже? За мен това няма никакво значение. Куция Джон Силвър. Цяла година подскачах на един крак в двора. Не може и да бъде иначе.
Щом Стоянка Мутафа участва в един спектакъл, той не стиза от сцената най-малко 3 години. Най-малко. Бащата на Стоянка Мутафова е и един от най-популярните драматурзи на своето време. Името му е често в афиша на Народния театър. Не искал обаче дъщеря му да става актриса. Десетилетия по-късно тя ще открие писмо, в което Константин Мутафов моли приятеля си Владимир Полянов, директор на Народния театър и председател на изпитната комисия в театралното училище, да не приемат дъщеря му. Патосът на писмото, по думите на Стоянка, бил: пожали некадърницата и остави бръмбарите да излязат от главата й сами. Написаното имало ефект. Първия път скъсали на приемния изпит запаленото по театъра момиче. Но няма да мине много време и Стояна ще стъпи на сцената, където са се играли пиесите на Константин Мутафов. Народният обаче няма да се превърне в нейния театрален дом. Нищо, че и тук ще беснее и блести. Ще получава похвали от Кръсто Сарафов и ще замеря с каквото и попадне директора Камен Зидаров. Трябва и обаче друг въздух. Чист, солен, без спомени за величия и прашен плюш. Трябва и място, където да има хора от нейната кръвна група. Място, където да усеща свои всяко кюше, всяка реквизитна вещ и театрална дрипа. Където и след падане, пипнеш комно бързо, да намира пътя нагоре, към сцената. Другарко Мутафов? Да. Вие сте най-известната жена в България. Да. И най-умната. От кога познавам Стояна? Ако кажа от такава, ще бъде много нахално. Но то е така. Тъй като в Бургас още нямаше телевизори, имаше радио. И аз непрекъснато слушах, особено когато бях на 10 години и ми махнаха сливиците, трябваше да стоя вкъщи, чувствах се като царица, пишех бележки на майка ми, защото не можех да говоря, и слушах радио. От тогава са ми любими и Парцалев, и Калоянчев, и Стояна, разбира се. И после вече отидох в Витис, по-настоящем надфис, което ми звучи като антифриз. И не знам, защо смениха това име. Да, и отивам там и през прозореца, който гледа към улица Раковски, където правихме разни упражнения с моя любим професор Боян Дановски. Единственото, което най-много се, как да кажа така, натрапва в очите ти, ами това е сатирата. И аз гледам отгоре, и те гледат отдолу, и си викам, значи сме равни, нали така пише Брехт? Играеше много ярките неща, играеше крокодила, например. Аз си спомням в Суматоха. Беше изключителна. Беше бляскава, гротескна актриса. Тя всъщност в този период на сатирата много от техните артисти играеха гротеско. Имахме късмет по това време във Витис, че можехме да видим как се прави гротеска в най-добрите варианти, в които може да я видиш. Защото общо взето с годините рядко някой може да достигне толкова ярък гротесков вид на ролите си, така както тези от сатирата. Стояна беше, разбира се, в първата редица и самата беше много бляскава и много, много луда. Къде, викам, ще се влачиш сега? Той ми вика, ще отида, вика, за риб. Отиде и се не виде. Не виде се! И по едно време го гледам,
че се зада. Това беше много силен период на сатиричния театър. Методи Андонов беше по това време в своя най-силен период. И много ходихме в сатирата, много обичахме сатиричните артисти. По-късно имаше един период на отдръпване, като че ли на младата снобски настроена витишчийска група. Но това беше периода, в който ги обожавахме. Машенка? Да. Сега ние с теб трябва да се заемем с туалетите. Това е едно столично парче. Тук виж, започнал да ни се пресмива. Пази Боже, пази Боже. Машенка? Да. А ти ще направиш най-добре, ако си облечеш синята рокличка на бастичките. Аз съм щастлива, че съм допринесла за това да има днес държавен сатиричен театър. И не се срамувам от това и никак не се плаша, че съм преди всичко комедийна артистка. Даже аз се наричам много често комедиантка. Някои хора намират това прозвище обидно, напротив, за мен това е достоинство. На което ме е научила Стояна е това, че комедия се играе най-трудно. Илия Бешков казваше на времето, много е лесно да накараш някого да се отекчи или да го накараш да се разплаче. Но да го накараш да се разсмее, се иска истина и мъдрост. Когато пътувахме на турнета и когато обявяваха имената на Стояна и на Парцалев, това беше взрив. Цялата зала ставаше на крака и започваха да се смеят преди те да са се появили. Голяма работа. Видяй. Уния свещници видяли. Видяй. Агатоне, аз мисля, че трябва някой да се премести тук и да пази всичко. Също мисля и аз. Няма какво да мислиш, ще ми гледай да ни извести някой друг. Тикай това всичко, докато ми сантата ми чуваше, което казвам. Ох, внимавай, че ще измести някой. Няма да звънеш никой. Няма. Най-добре да се измъкнем някой. Се измъкнем, ама гледай, че гина като нищо ще ни измести. Чакай да се оформя малко яска. Никой да ни измести. Отава съм. Трагай. С Георги Парцалев им предстои да станат най-очакваната театрална двойка в България. Ще пътуват без край, ще преживяват катастрофи, ще спират влакове. Ще си бъдат близки в незабелязаната от хорските очи тъга, която оставят за себе си. В последните си години Парцалев играе малко. Стояна ще страда заедно с него, когато го вижда да огражда с кръкчета свободните от представления дати в календара. На поляна край горица, млада хубава стояна, търчи сменци за водица. Мога ли да ти напия водата, май дя Стояна? Може, дарлинг, напия, дарлинг, че тя ще ти дое дохът, има да идем по-напреди, ако може.
Заповядай, София. Вас да помня. Като ученичка, с баретката, когато беше. Помниш ли, когато се запознахме? 39-та година. Колко време е минало, но ти не си мръднала, а сега си такава чаровница, хубавица. Да, да. Подавно казах, че няма да се сравняваме с 39-та. Така че и без целувки, и с целувки. Добре дошъл, Анто. Сега Веста и Велизар ще ти направят едно много хубаво посрещане. Цял ден се репетира. Ли! Къде пукаш, уби? Чакай! Заради кого се мързай? Чакай, не прави глупости! С Георги Калуянчев, колега и съсед, ще бъдат най-дълго заедно във всичко, което се случва на осветения Мегдан. Ще играят влюбени млади, влюбени стари, даже ще летят в космоса. Каквито и вълни да люлеят лодката им, в нея винаги ще има двама неразделни. Страхна, обичам жените и сладко в очите целувам ги аз. Нимна, бетаните кумам и румба танцувам без писне ги чак. Ти мой домалка, ела пригърни ме. Къде тръгна цялото ни приятелство от театъра, разбира се. Бяхме в една гримьорна, Стояна, Невена, и ме приеха в тази гримьорна. Разбрахме, че ще бъдем заедно, и то не за два дни. Любов. Ти винаги говориш само на пукмашенка. Нищо подобно. Ще облечеш синята. Понеже аз ще облекаш жълтата. На мен ужасно много ми отива жълтият цвят. На вас да ви отива жълтия цвят? Да, да, Срещнахме се в една пиеса, която Любомир Пеевски написа специално и която се казва «Черни очи за случайни срещи». Двете играехме в нея години наред, в препълнени зали, с огромно удоволствие. Защото наистина да си партнираш с нея е просто голямо щастие. Само леглото до прозореца. Ако нямате нищо против, аз много обичам да бъда близо до светлината, като пеперудите. След тази пиеса участва в едно от изданията на кафе с автограф. След това в моя театър я взех в Михал Мишкоет. Въобще дълги години бяхме заедно, играхме заедно, живяхме заедно. И това са много щастливи години за мен. Състояна отношенията са ми такива особени, защото тя много пътува, аз също много пътувах. И имало периоди, в които по 6 месеца не се виждаме. И в момента, в който тръгна да я набирам, тя ми звъни. Това беше винаги много странно нещо или обратното. Един ден аз стоям в гримьорната и казвам: Стояно, аз ще се женя. И тя е: а, така! Бам за ръката, горе в дирекцията беше директор Младен Киселов и вика: Младене, нашата ще се жени. Което някакво, аз го усетих като заклеймяване, нали? Много лошо правя. След което, разбира се, те веднага казват: край, ние ставаме кумове. Но идва момента за подписа. Стояна е забравила паспорт, очила, всичко, което може да й помогне. На което те казват: може ли вашия паспорт? Тя казва: бе, не ме ли виждате коя съм, бе? Аз съм навсякъде, аз съм дух, аз имам криле, криле! От години чаках аз този случай и ето го най-после. И какво сте всички ви пред мен с вашите фокуси и номера? Чирачета, чирачета! Победата иде! И то скоро, скоро!
И всичко ми е записано тук. Всичко, всичко, за всеки. Понеделник това и това, вторник това и това, сряда това и това. И скоро всички, всички ще бъдете вътре. Всички, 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 всички. Ох, и нека ми е зле. Ах, ах, таро, таро, але! Стоп! Лека нощ, благодаря. Лека нощ. Благодаря ви, лека нощ. Лека нощ на всички. Лека нощ. Лека нощ, благодаря. То случките с нея са безкрайни, но си спомням на едно от представленията на Черни очи за случайни срещи. Бяха ми подарили едни гримове, бели, много такива силни фосфорициращи и трябва да сложиш много малко от тях. И тя каза, о, Исо, много са хубави. Дай да ги пробвам. Викам, пробвай. И аз първа излизам на сцената, ня погледнах какво е направила. В мига, в който тя се появи, все едно излезе коко от цирк. Беше цялото око намазано, то не се виждаше нищо от лицето й. Публиката умря от смях, не ме пита и мене, 10 минути. Просто не можехме да почнем. Тя разбра какво е направила. Такъв смях беше през цялото представление. Но накрая тя има един много драматичен монолог. И после след представлението си говорихме. Тя викаше, Исо, никога нямаше да успея да ги събера, за да усетят този монолог. Напротив, така направи, че цялата публика беше просълзена накрая. Това е големият артист. Няма значение на какво си се направил, няма значение, че цялото представление се предизвиквал смях. Не. Когато трябва да предадеш нещо драматично, нещо сериозно, големият артист успява. Хич, не ми се радвайте така! Хайде, засмейте се и вие. Сега, всяко дете обича да има елха вкъщи. И Стояна обича. Най-интересното, че тази елха, когато се направи за Коледа, нали, Бъдни вечер, Нова година, тази елха престоява до май месец. Елхата няма да се бута. Ясно ли? Елхата няма да се бута. Стояна винаги ходи с перли. Знаеш, това е неизменно. Защо толкова ги обича? Викам, добре, кажи ми. И тя вика, Статулов, ако махна перлите от тук, виж ме на какво приличам. Викам, на себе си. Не, на разкопан фараон. Тя казваше, че перлите я отваряли, защото тя иначе имала грубовен тен. Ма викам, кой ти каза, че имаш грубовен тен на лицето? Аз се виждам, Исо. Перлите ме отварят. Имахме един такъв случай. Отиваме да играем нещо в Пазарджик. Пристигаме малко по-рано и тя вика, Статулов, да се разходим по пазара. Викам, добре, разхождаме се. Тръгваме по улица и тя, нали, вечно се недовижда, дърпа окото тук. По едно време казва, там се продават перли. Влизаме, много смешно, магазинчето е малко, с две малки стълбички надолу. И влизаш в една миниатюрна кутийка, в един приказен свят на перлите. Стояна прави бърз поглед, като пършинг минава по витринките, които са встрани и долу, поглежда и казва, имате ли перли от Майорка? Тихичко на мен, нищо не разбирам. Излизаме. И тя, жената, горката, зад гърба ни каза, те са само чешки. Когато получила първата си заплата като актриса, Стоянка изхарчила до лев за перли, цветя и парфюми. Разхвърляла ги навсякъде из стаята и си пожелала винаги да ги има в пътя и напред. Разбира се, не само с тях бил пълен живота и нататък. Но и в трудните дни, когато в мъката си ще прави снежни човеци, ще слуша приказки и свири Моцарт на старото пиано,
няма да позволи на сивотата да я настигне. Анто, реших да ти кажа двете ми за ковида. Знам, тя при вас вече е минала, но при нас още не е дошла. А аз празнувам Коледа, когато си искам, тъй че реших да ти кажа две думи. Общуването ми с Стоянка ме доведе до много житейски изводи. За пореден път се убедих, че нещата не са такива, каквито изглеждат отстрани. Дори при големите личности и звезди като Мутафова, тя безапелационно беше, според мен, най-ярката и голяма. Аз не съм галеница на театъра, както повечето артисти. Отстрани, може би, ми изглежда, че всичко около мен е много хубаво, много светло, много весело. Няма такива работи. Още по-малка галеница е Стоянка за киното. Макар че е играла какво ли не. Похотлива гъркиня от Езопово време. Зла световница на красавица, изпълнявана от Стефания Сандрели. Размекната от идеята за парно отопление, суров съдия. Филмът на Бинка Желязкова, Привързаният балон, по сценарий на Йордан Радичков, е забранен за показване веднага след премиерата си през 1967 година. Излиза на екран едва през 1990. Четвърт век по-късно, Стояна през смях уточняваше, че причината за спирането му все пак не е била във вида и на екрана. Трепета ще ме да умре. Как си те капе? Да погледнаме. Ви си отгоре и ни гледа. Мога да го Господ убие да го Най-много се ядосва Стояна на простотията. Ядосваше се на ефтиното мислене. Ядосваше се на ефтините отношения. Стоянка полудяваше. Ако някога, като сме на турне, някой дойде на масата, примерно, където вечеряме или обядваме, я ни разкажи нещо смешно. Сега ще го убия. И не съм длъжна да разсмивам никого. Аз съм на сцената Стоянка. В живота съм Стояна. Спомням си един случай. Аз вървях по улицата и една жена беше с мъжа си. Мъжа беше много умисъл. Жената сбута мъжа да ме погледне. Той вдигна очи, погледна ми и рече, много важно. Но няма да представя колко симпатичен ми стана този човек. Но откъде на къде ще ни разкарват като маймуни да ни показват? Насам натам. Той е много човешко. Тя в живота беше... Даже на моменти тъжен човек. През целия живот неправдите в професионален план се е тревожили. Тя, смятам, че не е имала и много личен живот. Нейният живот е театъра. Определени долни номера от колеги, доноси, с които често се сблъсква по време на комунизма. Когато губи любимия си Нейчо Попов, махната от много роли, не са й давани роли, нали? Определени нейни колеги, които са били партийни членове и които са имали големи планове, но без участието на народната артистка Мутафова. Във връзка с дарбата, аз се сетих за онази известна басна Щурец и Мравка. Вие сигурно я знаете. Сетих се, че на времето, когато бях малка в училище,
Бях в първите класове на училището. Учителката ни започна да ни пита кой какво е разбрал от тази басня. Аз дигна краха и казах, на мене ми е симпатичен щурецът. Та ме попита защо. Мравката работи, тя трупа. Викам, да, тя работи, тя трупа, но на мене ми е по-симпатичен щурецът. Ми той свири. Ми не всеки може да свири. Щурецът има дарба. Щурчетата не са така на път и под път, като мравките. Мравките са мравуняк, върват. А на една ливада, вечерно време, деца, се обажда само по едно щурче. И всички викаме, чакайте, слушайте. Щурчето свири. 90-те години идват с рехавите зали и несигурността. Вдъхновени реформатори твърдят, че сатиричният театър вече е безсмислен и трябва да се закрие. Гласове на хора от последния ред, безлики доскоро, но внезапно яростно свирепели, обвиняват любимците на публиката, че са били избраници на властта. Епизодиците в театъра очакват главни роли. За нея никога не е имало време, в което няма да има театър. Никога. Никога. Напротив, тя винаги е мечтала да работи. Тя беше работохолик. Тя не можеше да стои. Три дена нямаме представления на черни очи за случайни срещи. И тя ми се обади и каза, ще полудея вкъщи. Ще полудея. Не мога три дена да седа без работа. Нейният дух беше невероятен. Тя се пребори с куп неща в живота си. Тя е преминала през много трудности, през много тежки мигове, през много трагични мигове и се е преборила с всичко и продължаваше да има това невероятно чувство за хумор, което аз мисля, че то ни спасява в такива тежки и трагични моменти. Когато почина Нейчо Попов, един също грамаден български артист и режисьор и нейн най-любим човек, тя игра Фьокла, само че с кървави бузи. Никой от зрителите не знае какво значи да тече кръв от бузите на един артист. Страшно е. И тя потопена в целия този ад, успя да изиграе Фьокла. Знаете, женитба, Гогол, еми, по-смешно от това, здраве му кажи. Сутрин като стана, първо се радвам на двор. Аз много обичам тук, когато има слънце. Защото има много, така, слънчеви петна, сянка, слънчеви петна, сянка. И тая шарка ми е много интересна. Излизам вънка да се радвам на деня. Че има още един ден. Макар, че винаги, когато мисля така, това почти всяка сутрин си спомням за началото на Фауст. Нали? Той каза, салю, а мой дерния матайн. Поздрав, о мой последен ден. И сега вече така казвам, салю, а мой дерния матайн. Евентуално и към морето за мен беше всичко, понеже аз много обичам морето. Хората казват, че морето било скучно, защото било еднообразно, за мен не е. Аз като гледам морето, водата, всеки сантиметр ми е различен. То се сменя, нали? Слънцето се отразява. Стават разни игри такива между слънцето или между луната и водата и така нататък. Аз се научих да плувам още малка, бях на 3 години. Майка ме заведе във Варна и като видях морето, аз се задуших. Хлъснах и дълго време не мога да дойна на себе си. Майка ми взе да ме успокоява. Спокойно. Тая морска ширма за Мая. Веднъж сме в Бургас. И имаме концерт с Созопол. И тръгваме в 3 часа от Бургас, за да отидем в Созопол, там да под сцената на репетиция с Фукова. И точно в 3 сме пред хотела и Стояна казва,
А за 5 минути ще вляза в морето малко да поплувам. Тя плуваше фантастично. 3:05 влиза в морето. Става 3:30, става 4. Става 4. Ние полудяхме. Започваме да гледаме, тръгнахме да търсиме спасители, защото решихме, че тя се е отдавила. 4:30, 5 без 20 Стояна излиза росно от морето. Такъв кеф. Щяхме да я убием. Да. Удивителен човек. Удивително млада. Потискащо млада за всички по-млади около нея. Помня в по-така... като бургаската ми баба ще каже, послешните ни години, по-късните и години нейни, като възраст говоря, въпреки че беснотията ни я напуска нито миг и никога ни я напускала, тръгва към сцената, имаше едни стълбички такива, и вика, ох, Марио, има ли публика? Викам, пълно е Стояно. Те с хора нямат ли друга работа, бе? От умора. Обаче, стъпвайки на сцената, това изречение се зачертва с много дебела черта, забравя се на секундата и тя играе като бяс, като вихър. Човека, който преди това съм виждала, навел глава отпуснати, като че ли малко, не малко, много притеснен от това какво ще се случи, изведнъж бляскав, полита буквално, гласа се променя, изправя гърба, ухилва се до ушите или пък изкрещява с глас, който не може да си представиш, че е възможно да излезе от невероятно. Вчерашни целувки, те изтърпяха най-нечовешките условия, тъй като това беше една рушаща се сграда. Една сграда, която всеки момент можеше да рухне, да падне. Те издържаха студа, наметнати с пълтенцата си върху тънките сценични дрехи. Калата вече беше с бастун. На финала тя трябваше да му се хвърли на врата. Ние с нея дълго се уговаряме как тя ще отиде нататък, как няма в никакъв случай да увисне на врата му, така както сме го правили в представлението, защото той може би няма да издържи. Бехме се уговорили как той няма да хвърля бастуна, а ще си се опира на него и въобще всичко отрепетирано. Започваме да снимаме сцената. Той хвърля бастуна, разтваря ръце, тя се затича, увисна му на врата и двамата забравиха абсолютно всичко, което може да бъде. Господи, това седи пред очите ми и е, може би, едно от най-шантавите и невероятни неща, които съм виждала в театър. Оголя ми къщата от хубави работи. Обадих се на Иван Кирков в Асеновград. Иване, викам, когато беше... Той се беше прибрал, да, той се беше прибрал Иван там. Аз съм той там и тук мизерията, когато да, не работехме. Артистите нямахме допълнително на една заплата. Как ще живееш? Никаква. И аз с детето викам, какво да правя, майко, да продавам? И не ми се продава, особено как да продавам Цанко Лавренов такъв. И, ами майстора, като майстора ми я носиха из целия свят на изложба. И Иван ми рече, виж, Костяра, ако си закъсала за пари, казах му колко ми дават, давай ги, няма да ти дадат по-голяма сума. Ако имаш нужда от пари, продай ги. Няма това. Не бях толкова чак закъсала, но оплашена сама жена. Отидоха картините с една оговорка, че като се оправя, ще си ги взема обратно. Играем в Пловдив. И след представлението кмета ни даде вечеря и ни покани в една от къщите в Стария град. Там пренощувахме. Къщата е страхотна. Тя е с виенски мебели. Едни огромни гардероби с огледала. Срещу тях е спалнята. И на сутринта я събуждам.
Викам, наспали се, как спа? И тя каза, Исо, цяла нощ се гледах как ще бъда в ковчега, Исо. Тъй ли да сложа ръцете, тъй ли да ги сложа? После се сетих, че няма аз да ги слагам. Е, това беше тя. Преди да замине за Лондон, дойде вечерта вкъщи, каза, приемаш ли ме? Естествено, с коженото палто, неизменното, което я преследва от детските й години, когато е карала баща си да отива да й купи кожено палто, иначе няма да ходи на училище. Пристига с коженото палто, пристига с перлите, издокарана чанта, в която е нощница, четка за зъби, пиеса, лупа, за да чете. Разбира се, тя ни разбуди, до 12, до 1 имаше разговори, пак се сетихме за изселванията, пак за Копривщица, пак срещите, като почнеш от Лилиев и минеш през всичките и професори, и минеш през Чехия, и през къде ли не. Човек на света, играл по света, къде ли не. За нея са писани най-прекрасни неща и в Сърбия, и в Русия, и къде ли не, къде ли не. И всичкото това, като ти го разкаже, иди, че спи. В последните месеци от живота си, преди да почине, тя изведнъж изяви желание да посетим доста религиозни места. Преди това не е имала такива желания и молби, но в последната година, преди да си отиде, много често казваше, хайде до Драгалевския манастир, горе в Драгалевци, отиваме, хайде до Обрадовския светимина, отиваме, до Гигинския, Кремиковския и така нататък. И веднъж каза Мутафова, айде малко по-надалече, нали, Рилската света обител. Айде, добре, не съм ходила от 80 години. Била е 14 годишна, когато за последно посещава Рилската обител с баща си. Той пък я запознава в този момент с регент Кирил. Случайно се срещат. И вече, когато беше на... Значи не на 14. Била е 15-16 годишна. Когато отидохме, беше на 96. Точно 80 години по-късно. Отидохме... Специално наблюдавах при слизането от колата и влизането в двора на манастира какво ще е изражението и как ще се почувства, защото това е едно много особено чувство. Аз съм сигурен, че тя се сети за баща си отново, за регента. Върна се в младостта, тя много е обичала баща си. Бях убеден, че това ще породи много смесени чувства в нея. Оставих я да се уедини сама със себе си, след това помоли иеродиакона на манастира да отидем на гроба на Борис. Той беше затворен за посетители, но за Мутафова естествено ни допуснаха. Дадоха ни от мощите на Йоан Рилски Памуче, нали? След това Мукил гладня. И както знаете, манастир има две порти, Дупнишка и Самоковска. Аз да отидем да хапнем там, където са заведенията за хранене, трябва да пресечем двора и да излезем през Самоковската. Излизаме от портата и вижда калдърма, който е наклонен, а и беше едно мразовито време някъде зимата. И казва, о, Евгений, не мога, абсурд, тук булат ме краката, вече изморих се, докарай колата, аз ще ви изчакам в колата. И викам, Мутафова, как да докарам през двора? Аз пък не знам, че отстрани може да мина колата. Викам, не мога, не стават, как ще чакаш? Не мога. Викам, ще пренеса. Те са 50 метра. Е, какво викаш, ме пренесеш, вика Клюща, като тебе ще се катурнем, вика като Иван Рилски, ще си останем тук в Рилската света обител, което много ме засегна и просто я грабнах, хванах я, вдигнах я и я пренесох. Обещаваше, че ще играе и за внуците ни. Изпълни обещанието си. Нещо повече. Играе и за правнуците на хората, които са я аплодирали като млада. Всички я търсеха, чакаха, обичаха. И тя продължаваше да крачи по осветения мегдан. Подобичливи, но понякога и хищни погледи. Не отказваше интервютата, в които от нея се очакваше да разкаже нещо, което отдавна вече знаем. Оглеждахме се нахално в неумело разкрасеното й лице, маска, успорена от нейния жив,
и подигравчински глас. Изпращаше приятелите си от великото време на сатирата и продължаваше да изкачва стъпалата към сцената. Идвайки насам, непрекъснато си мислех, че онова, което трябва да се каже за нея, в никакъв случай не може и не бива да бъде банално. С това си казах, че това е непостижимо общо взето, защото единственият небанален, ама в пълния смисъл на думата, човек, който някакси всичко в нея беше уникално само по себе си. Ето това е нещо, което аз намирам напълно неповторимо. Глас, походка, една абсолютен... Тя е в най-пълния смисъл на думата интелектуален човек, който играеше простички, семпли, жени, смешни, понякога нелепи, понякога абсурдни. Тя можеше да играе абсурд. Господи, ти забелязали ли, че аз смених времето? Аз не можах да кажа играеш. Казах играе. Да помниш смеха, да помниш уханието на един човек, да помниш ръцете му, да помниш усмивката, да помниш това, че никога не слага грим, че когато се средства прави така, за по-бързо. Най-много ми липсват тези среднощни разговори, които водехме с нея. За какво ли не? И аз съм щастлива, че бях нейн събеседник във всичките тези години. Ето в тия разговори най-много, може би най-много неща съм научила от нея. Пазя тези прекрасни спомени в себе си и вярвам, че ще ги пазя до края на моя живот или докато имам така осъзната мисъл, няма как да забравиш който и да е миг с Стоянка Мутафова. Много ми липсва. Липсва ми, защото така, като се чувахме по телефона, тя винаги ми каза, първо с груби имена, идиотко, простачко, както тя си говореше, но винаги ми казваше нещо съкровенно, нещо нейно, което иска да сподели с някого. Много ми липсва. И сега това, че има монета с нейното лице, много ме развълнува. И като видях какви опашки има, това значи, че много се обичали хората и се ценили. Понеже никога не взимам нищо на сериозно в този свят, така и тук се отнесах в началото, така да е. На вратата ме срещна Васо Михайлов, аде. Срещна ме Васо Михайлов и вика, той искаше да каже, де, че така нещо, като че ми се извини, де ми дава за цялостно творчество. Вика, айде па и за отделна роля ще дадем. Е, защо? Ми то си е хубаво, то всичко си влиза вътре. Ако взема да го раздреба, то е, няма да мога да напълна къщата, ще е напълна. Няма да се намери място. И по-хубаво, докато съм жива, защото може и посмъртно. Давате ли посмъртно, бе? Щастлива съм, благодарна съм на съдбата си за това, че съм все още на сцена. Благодаря на вас, че ми станахте на крак. Благодаря. Едно голямо благодаря. Сатиричният театър отдавна на спектаклите не свири оркестър и мястото, където изчезвала Стояна, е затворено и напълно обезопасено. Обезопасено от пропадания, може би обезопасено и от политания като някогашните. Бяхме щастливи, че е с нас, но какво не забелязахме в нейния век? Препълнен с една вече неразбираема култура, с триумфи, самота, щуротии, перли, за братки, опазени до май елхи. Векът на Стояна. Как да направим тъй,
че да не си тръгне той с снежната вода, с която си отиват направените от премръзнали ръце човеци. Абе, не запалихме елхата. Абе, запали я. Все нещо трябва да свети. Yeah.